Добро утро, приятели! Днешното видео е за змията Медянка. Пак отново от такива остатъчни кадри от а, ходенето ми а, зимата. А зимата, пуш, сега е зима. Пролетта по Стара планина, когато намерих Медянчетата и пак просто неща, които пропуснах да кажа, защото то беше и дълго видео, които пропуснах да кажа, да напиша като информация, което е полезно. Интересни факти за тази много красива змия, от снег. Една от най-хубавите напипани, както казах в онова видео. Змиичка, забавлявайте се и приятно гледане!